Силвия Климаки, Джонинкас. Силвия Климаки се присъединява към нас от студиото на Bloomberg в Лондон, за да ни разкаже повече за европейските пазари. Здравейте, Силвия, каква е търговията днес? Здравейте от Лондон. Европейските акции, американските фьючерси останаха стабилни, докато инвеститорите очакват публикуването на протоколите от последното заседание на ФЕД, за да прогнозират темповете на повишенията на лихвите. Сток 600 се задържа на 3-месечен връх, като печалбите водят акциите на базовите суровини и енергията. Акциите на Credit Suisse се понижиха след предупреждение за загуби през четвъртото тримесечие. Германският DAX губи 0,2%, а френският как е на червено с 0,1%. Договорите от 500, S&P 500 леко се повишиха, след като вчера основният индекс затвори на най-високото си ниво от средата на септември. Фьючерсите от NASDAQ 100 са почти без промяна. Доходността по 10-годишните американски облигации се понижи с един базисен пункт. Акциите на Манчестър Юнайтед скочиха преди отварянето в Съединените щати, след като собствениците заявиха, че разглеждат предложения, които могат да доведат до продажба. Индексът на азиатските акции се повиши, а на пазарите се очаква затишие заради почивните дни около Деня на благодарността в Съединените щати. Доларов индекс компенсира загубите, като новозеландската валута е сред най-силно представящите се спрямо зелените пари, след като Централната банка направи рекордно повишение на лихвите. Публикуването на протоколите от ноемврийското заседание на ФЕД е днес след обяд в Вашингтон и те ще бъдат анализирани, за да се разбере доколко единодушни са членовете на комисията относно по-високия таван на лихвите, за който имаше сигнали заради борбата с инфлацията. Благодаря за информацията, Силвия. Пряко от Лондон с информация за борсовата търговия.